Но? Да. Е, да, зато, що съм. Пал ми е камен с сърца на бубрег. Зато, що се рекли да е... О, да са последни данни овде, разумеш? Дал ми е зато, пошто причали смо... Ти кажеш, дай Боже да има 100, шта ако има више, почнем я тук да размишлям, шта ако има 120, да, точно узнем я да може да се убием овде. Озбилно, озбилно е да узнем оно. А? Каза бе, озбилно? Озбилно, ал туп нож. Туп нож. Озбилно, туп нож да узнем и да се убием. Озбилно. Е, и сега кава да ми е пал, слагам камен със сърце. Като се, и сега отбраява се 007 па 006. Знаеш ли, че удоради? Да, поставим негде чепова или 5 флаша. 6. И всеки дан едно да скланям. То че сутра доради. Символика. Ти ще мислиш? Я рачунам колико сати има до тази. Озбилно минута, све съм то претворил в сате, в минуте. Девойки, чувайте се, много кива ни зази. Не, озбилно, све. Седна върш мърно, а? Сади някъде около 12 сат. Ел. А кой 12 сил? Не, а йок. А како има 12 сат? Ел. Има до нове години точно 7 дана. А не, Данице, пи е така. Я тебе стварно се чини да е прошло. Данице? Да. 7 дана, односно 168 сата. Пута 6, то е негде око 10420 секунди. Само. Тоест, минута. Тоест, нямам поем. Не, 10 000. Чакай. 100 пута 6, то е 6. Ей, епи. Секунди толико, да. Не, ако да. Йо, како би се обладен, како би се надо. Шестомак. Ел, Данец? Ева, нещо.